Добро утро и добре дошли. Добро утро на вас и вашите зрители. Умишлено ви представих с идеята вие да кажете сами по няколко думи за себе си, тъй като и двамата се занимавате с интересни неща и имате различни сфери. Така че нека да започнем с една кратка визитка за вас двамата. Всеки обаче сам да каже за себе си. Стефан, да започнем с теб. Благодаря. Аз съм Стефан, един от основателите на проекта CuresToken. Преди това съм се занимавал главно с европейски проекти в сферата на образованието и технологиите, както и с различни видове бизнес. Давид? Здравейте, казвам се Давид Бонев. Аз съм финансов офицер на CuresToken. В момента работя като банкер в финансова институция. И като казахме CuresToken, я представихме като платформа. Какво всъщност представлява тя? CuresToken е по-скоро не платформа, а екосистема от 6 платформи. Които са насочени най-вече към частния здравен сектор и медицинския туризъм, но няма бариери за включване и на държавни и обществени здравни фондове в нея. Като пример давам, Британската здравна каса и в момента финансира по над 600 операции на британски граждани в чужбина, в съседни европейски държави. Нашата платформа има потенциала да даде шанс това да се случва по един икономически по-ефективен начин. Като екосистемата, както споменах, състои от 6 платформи. Първата и може би... За тях ще говорим, със сигурност. За тези 6 платформи ще ни запознаете. А как обаче възникна идеята за създаването на тази система? Давид, към вас е въпрос. Нуждата най-вече беше за създаването на платформа и най-вече лесен достъп на световно ниво до здравни услуги на международно ниво. Много често, да кажем, недостига на кадри и тяхната квалификация и качество на услугите, да кажем, в България, в други държави, някъде другаде може да е много по-добра, влиятелна и силна, но хората нямат достъп до тях. Да речем, в Истанбул са много по-добри, да кажем, от българските лекари в лазерната хирургия. Да кажем, може би пък бих казал, че българските зъболекари са много по-добри икономически конкурентни на тези в Швейцария, където цените се изразяват в стотици проценти по-скъпо. Ние искаме да създадем една възможност на хората, които държат криптовалути в формата на биткоин и етериум, които все пак капитализацията е на 400 милиарда, но тези хора нямат достъп, не могат да отидат с един биткоин или етериум в една клиника и кажат: ето, аз имам етериум и биткоин, моля да си заплатя определена услуга. Чрез нашата платформа това може да стане. Ние имаме вече доста над 30 набрани партньора в световен мащаб в Дубай, Малайзия и Сингапур, в които хората ще могат да имат достъп и те са са съгласни и са криптофрендли да приемат криптовалути, за да може хората да имат достъп. И тези, които държат крипто, да имат достъп до квалифицирана и качествена медицинска услуга. Защо избрахте това да се случва чрез блокчейн? Какви са предимствата, които дава блокчейн всъщност? Най-вече сигурност на транзакциите, сигурност на информацията. Истината е, че голяма част от информацията няма да бъде записвана на блокчейн, тъй като все още това не е, така да се каже, технически и икономически ефективно и обосновано, но на блокчейн могат да се записват транзакциите. Знаете, че там информацията се пази в блокове, всеки блок съдържа информация за предишния и по този начин нещата са проследими назад във времето. Освен това... Предимствата за самите, и пациенти като цяло, за цената, например, на услугите. Да. Първо, за сигурността, здравните им досиета могат да бъдат достъпвани само чрез криптографски ключ. Запис на достъпа се пази в блоковете на блокчейн. А иначе, чисто икономически, нашата платформа ще функционира със собствена криптовалута, която ще захрани екосистемата. И по този начин няма да има разлики в обменни курсове, няма да има дори разходите за международен трансфер на средства, които не са малки. Ако в момента дори в рамките на Европейския съюз правите превод от страна в еврозоната до страна извън еврозоната или обратно, за превод от примерно 50 евро, банковата ви такса може да бъде 25, което е абсурдно. Докато при нашите транзакции, таксата за транзакция, която се плаща на мрежата и на блокчейн, е абсолютно минимален процент. Не съм забравила за 6 платформи, на които базирана системата. Кой ще ги обясни? Мога аз да разкажа. Аз точкувах първата, здравните досиета. Това е нещо, което съществува в разпръчетосан вид по света, но няма единна глобална система за такива досиета. Какви са предимствата? Първо, че пациентът, отивайки в дадената болница или медицински специалист, може да даде достъп до медицинската си история.
Второ, може да използва тази информация за получаване на по-добри застрахователни оферти или оферти за медицински услуги. И в крайна сметка, другото, което е много важно, спомняте си скорошния скандал с Facebook и Cambridge Analytica. Да. Нашата платформа дава възможност на пациентите сами да монетизират своята лична информация, като дават достъп до нея за здравни проучвания или медицински специалисти и такъв род институции. Имаме платформа също, която е веб-магазин за приложения, свързани с здравето. Даже в момента вече там има качени приложения, които пациентите могат да закупуват и да заплащат с нашия токен, което ни различава в голяма степен от други криптопроекти. Защото вече имаме готов продукт. 95% от другите стартиращи ICO-та, не искам да ги убеждам, но да кажем, те имат обещания, докато не имаме вече практически действащи платформи, апликации. Давид, къде е представена тази система вече до момента и как виждате нейното развитие у нас? В България го виждам това, че българите ще имат възможен достъп до тази платформа, но нашата цел е абсолютно интернационална. Както вече казах, не само нашата платформа, но и адвайзерите, хората, които са съветници, които са образували тази екосистема, които ни съветват и ни бутат напред, са изцяло от медицинския сектор, включително и банкери, като бих искал да наблегна на това, че нашето финансиране дойде от изключително консервативната част, която е банкерската, която никога по никакъв начин не би рискувала, да кажем, да инвестира в нещо рисково, което се надявам и до някъде да създава една определена сигурност за нас самите. Да, но знаете здравния модел у нас, знаете как се адаптираме и колко трудно всъщност се адаптираме. Как ще успеем пък към това да се нагодим, така да се каже? Здравният модел е проблематичен не само в нас. Растежа на разходите в здравния сектор надскача растежа на брутния вътрешен продукт във всички държави по света. Така че ще трябва да се адаптираме, водени от икономическата логика, но не само, поставяйки пациента на първо място и променяйки фокуса на здравната система от брой посещения при лекар до истински резултат и наистина здрав ли си след този N брой посещения при лекар, за което естествено системата ще възнаграждава отделните участници. Има ли вашата система до този момент еквивалент? Създавано ли нещо подобно? Създавани са фрагменти от нашата система и да, естествено има конкурентни проекти в сферата на здравеопазването. В световен мащаб това е индустрия с оборот 9 трилиона долара, не милиарда, 9 трилиона долара, нали, доста повече нули. Но смело можем да кажем, че няма друг проект, който да има така холистичен подход и така мащабно развити платформи, както нашият в световен мащаб. Екипът ви се насочва и към Бали съвсем скоро. Ще представите ли там проекта? Давид? Да, абсолютно. Имаме много добър екип от професионалисти, включително и на всяко наше посещение, което правим на световно ниво. Се радваме много на това, че успяваме да привлечем все повече и повече съмишленици, които сами виждат потенциала на нашия проект, желаят да се включат още в началото, където се вика, сме в така образуването и на лавинен ефект и събираме наистина много съмишленици и сериозни професионалисти в областта, в която работим. Какво сте инвестирали до момента като средства? До момента, ако мога да цитирам като точна цифра, сме инвестирали над 380 хиляди евро в маркетинг, за да може да популяризираме идеята и бих казал, че съм много доволен от това, че още в рамките на първите 40 дена сумата, която сме събрали до момента, надхвърля вече инвестицията. Което за проект като нашия е нещо наистина феноменално като успех и говори единствено и само за сериозността и качеството на това, с което сме се захванали. В глобално ниво тенденциите как ги виждате, свързани с здравните медицинските грижи? Със сигурност повишаване на цените и повишаване на разходите, което ще доведе до търсене на по-ефективни решения във всяка една точка на света. Отново искам да го подчертая това. Не само в България, навсякъде има проблеми. Затова нашия екип включва над 30 човека от почти всички континенти на планетата. В момента нямаме само хора в Австралия и в Антарктида. Така че проектът ни има пазар и има сфера за развитие за него във всички краища по света. Да, връщам се отново на въпроса, свързан с интерес от страна на България. Споменахте, че ви подкрепя някакво такова ядро от по-консервативни представители. Защо обаче именно пак те решиха да ви подкрепят в проекта? Как си го обяснявате? Ако може аз да отговоря, бих казал, че може би
и виждат иновацията при нас. Виждат иновацията, виждат добрата композиция и съвкупност на професионалисти, които работят в абсолютен синхрон. И видяха, че резултатите, които ние обещаваме, реално ги изпълнихме. Разбира се, все пак има икономическа нотка, все пак това нещо е направено не само по политическа гледна точка, да може хората да имат по-лесен достъп и да спестяват средства и да получават по-качествени, по-добри услуги, но това и да все пак да носи печалба на всички, които са участвали в началото, което до момента се оказва, че е така. Освен за България, как планирате още да популяризирате системата си? Системата и в момента се популяризира в много държави по света. Част от нашите партньорски клиники са от Дубай, Малайзия, Сингапур, Турция, разбира се. Но естествено нашия оперативен център за момента е в България и тук ще бъде в близкото бъдеще. И от България също имаме доста клиники, които са наши партньори. Така че популяризирането извън рамките на страната вече се случва активно. Какво е усещането ви? Кой ви се доверява повече? Една клиника в Дубай или една клиника в България? Бих казал, че според мен всичките клиники, с които работим и тези, които ни се доверяват, може би се доверяват на икономическата логика, която ние представяме. А тя е следната. Ние не само предоставяме реклама за техните услуги, ние предоставяме една съвсем нова ниша и паричен поток на хора, които до сега те са нямали достъп. Така че бих казал, че те се доверяват на икономическата логика и резултати, които ние и фактически в момента докарваме. Да. Това е много добър знак всъщност, защото лекарите и медицинските специалисти са от най-интелигентната част на човечеството. И след като и след като те имат доверие в нашия проект, който между другото включва и благотворителен фонд с част от токените, значи и проектът има бъдеще. Да. Кажете за благотворителния фонд. Стефан е архитекта на това, най-добре да кажа. Благодаря. Ами освен останалите 5 платформи, които са свързани с клиники, рекламиращи своите услуги конкурентно, платформа за медицинско осигуряване и търговия на договори за бъдещи медицински услуги, имаме 5% от общия размер токени, които сме заделили за финансиране на здравни проекти в непривилегировани части на планетата. Като това ще се случва, естествено, в традицията и духа на блокчейн, демократично, чрез гласуване на нашото комюнити, което ще реши всъщност кои проекти да бъдат финансирани и къде. И отново базирани на блокчейн, това дава едно предимство, че за разлика от други такъв тип фондове, при нас има абсолютна прозрачност и това се гласува изцяло от комюнити, то не от нас или от някой друг, а от всички заедно. Финални думи от двама ви за цялостната визия на проекта, върху който работите. Cures Token ще бъде голямото нещо в близките години в частното здравеопазване. Аз бих казал, че се радвам, че се надявам, че следващите 2 до 3 години ще може да послужим. Не е целта да бъдем просто най-големите, да дадем пример, че това, което искаме, е възможно. Много ви благодаря. Давид Бонев и Стефан Кръстев, основатели на екосистемата, както разбрахме, базирана на 6 платформи. Cures Token, една платформа базирана на блокчейн, която ще даде възможност да бъдат решени множество проблеми в сферата на здравеопазването в глобално ниво.